Каква хартия е по-добре за декорация на бутикови сладки? В това видео ще се опитам да ви покажа разликата между трите вида хартия, които предлагаме за печат на сайта и сами да прецените кой от тях е най-добрия. Трите вида хартия са фондантова, дебела вафлена хартия и тънка вафлена хартия. Започвам с изрязването на фондановата хартия. Както виждате, тя е гъвкава, мека, плътна и с нея се работи изключително лесно. Разточена е върху тънък лист ацетатна лента и има лепкав слой отдолу. При печат цветовете са наситени и колкото повече стои листа, след печат толкова по-наситени стават цветовете. След печат издържа до 6 месеца, съхранява се на сухо, хладно място, но не в хладилник и не под пряка слънчева светлина. Продължава